Отиваме с Илия да посетим една пещера. Аз обаче паднах на едно интересно място. Виждате, тук има образували се ниши. Пак пещерни дупки. И като цяло, ето там пак може да видите, вървя по поречието на река. Която лови, за жалост е пресъхнал. Ето там пак дупка. Съвсем случайно горе от моста заблязах това място. Ето тук пак се образува като ниша процеп между скалите. Така. Ето тук пак има ниша. Даже не е ниша, ами се е жива пещера, доколкото виждам. Илия! Ако той отгоре е пещерата, за която ми говориш, тук отдолу има друга галерия явно. В тиското. Чуваш ли? Ела! Казах, че ако това отгоре е пещерата, за която ми говориш, защото виждам свода е доста голям, тук отдолу има още една бая голяма дупка, нещо като долна галерия. Тъй, придвижи колата малко по-напред, след моста. Че тук гледам, може да се излезе лесно. Ама то пък трябва да таковам там горе заради пещерата, где че ме водиш. Ти не ме питай как слях, ще се прибия, разбираш. Тъй бамам. Откачи ми се челник. Чакай сега да закрепа телефона. Да мога да се закрепа наново аз челника. Това може би е знак да не влизам в пещерата. Тук долу. Ела, върви напреде. Срещу моста. Чай ще се покажа. Видя ли ма? Дивари. Чай да настроя челника. И да си взема телефонкина. Тук има някаква дупка. Не го знам колко е дълбоко, да нямам изненада като в предната, Че тогава беше на ниско, ама тук явно ще има да тичам доста. Брат. Аз не знам, само е те ли си като дупка. Идваш ли? Вадиш ли челника? Вадиш ли челника? Мецо! Тук ли си, ма? Излази бързо! Излази и чакай с пичката, ще те гърма. И тук много шума. Чай съдържач. Да не такова. То май само то е дупчето. Толкова. И пак е пълно с разни мухи, виждаш? И не само мухи. Пак има шили и стършили вътре. Дай. И разни. Бахти малките мини пещерите, тук са си ги превърнали разни пчели и уси като... Не знам, аз я видях, че отгоре. И заради той чай да слава челника. Ми направи впечатление, че... Кой искаш, тук ли да се пробваме да се качим? Викаш да се връщаме обратно. Чайта поса напред, като гледа сме очага да видим колко е безопасен път. Май е време да изключвам клипа.
ще се видим с малко сме живи и здрави, защото трябва да се качим до пещерата. Тоест, следващото видео вече ще е от самата пещера.